Здравейте! На 23 март 2024 година се проведе държавно първенство по карате Кьокушин в град Асеновград. Спортен клуб Надежда Габрова участва с 8 състезатели в различните възрастови групи. Състезанието беше за мъже и жени, юноши младши и юноши старша възраст. Бойците на СК Надежда се представиха много добре, бих казал даже отлично. Първо имаме 3 първи места, 3 втори места, 1 трето място и 1 четвърто място. Като шампион, републикански шампион в категория до 65 кг при юноши младша възраст е Денислав Илиев, той се класира на първо място. В тази възрастова група имахме още един представител, Денис Иванова при момичетата. Тя се класира трета. След 2 много оспорвани срещи, но успя да стигне до третото място. В следващата възрастова група, при юноши старша възраст, бяхме представени от Николас Любомиров, който се класира на четвърто място. Той игра много добре, но спора за третото място не му достигна малко и загуби и остана четвърти. Там също така имахме и 2 девойки, които се класираха и двете на второ място, и двете загубиха битките си за първите места. При мъже и жени имахме при мъжете 2 представители от спортен клуб. Алекс Павлов, той игра до 85 кг и се класира на второ място, след много спорвани срещи също. И първи места завоюваха Виктор Меразов и Селяна Меразова, съответно в техните категории. Като в момента Виктор Меразов и Стелито Меразова тренират и в спортен клуб Шогун София, защото те са студенти там. Искам да кажа, че участниците се представиха много добре, за което им благодаря. Ус!